пътечката посока Орловите скали над град Крумовград, от гимназията нагоре. Като деца много често сме идвали тук да търсим мензухари в февруари месец. Жълтичките цветя, предвестниците на пролетта. Привет! Едно страхотно място на около 200 метра в тази посока са последните къщи на Крумовград, фактически над гимназията, и има една беседчица и от беседката нагоре посока Орловите скали. Всеки крумовградчанин идва от тук и се е наслаждавал на въпросните красоти. Хубавото на това място, че буквално както си седиш пред телевизора на салатката, хапваш си салатката, пиваш си чашката вино и буквално за 10 минути от хола си ето тук. На това невероятно място. Красота е. Огромна скала. В скалата е врязан водопад, който хваща водосбора от Орловите скали долу. В момента има и снеготопене в горната част и това поддържа водата в водопадчето, но е много красиво, много. Сами виждате. Водата е кристална. Момент само да се опитам да мина. Ще кажа за пиене. Поредната крумовградска красота. И нека не забравяме, че живеем на едно от най-красивите места в България. Няма Девин, няма Смолян, няма Пампорово. Няма Боровец. Най-красивите, непокътнати, чисти, без найлонки, без хартия са местата в района на Крумовград. Да. До нови срещи!